Имало едно време едно дете, чието история всеки знаел. Да, малката кибрито продавачка. Чел съм приказката като малък, но ако ги питаш какво става с мен, ще ти отговорят твърде простичко. Продавам кибрит. Да, това зъзнещо босо дете съм аз. Нека ви разкажа какво се случи с мен. Беше лета зима, валеше сняг, но аз си намерих едно скрито местенце и въпреки това студа се промъкваше под одеялцето ми. Бах една само клечица кибрит, можеше да ми помогне. Реших се, извадих една, драснах я, но тя прогоря толкова бързо. Извадих още една клечица, но и от нея остана само изгорелия крачец. Следва я още една. Светлият пламък загоря с такава топла светлина, като че ли беше свещ. Една голяма снежинка се запромъква към мен. Доближих ръка до нея и се оказа, че е бял плик. Явно вятърът го бе издухал и някой не бе успял да прати писмото си. Тогава ме озари една мисъл. Защо не сложа нещо в плика и да видя накъде ще продължи пътя му? Най-хубавото за мен бе горяща клечка кибрит, но аз имах толкова много, че все от една можех да се лиша. За щастието и изгряването на някого в нужда. Ако обичаш едно цвете, което съществува само в един екземпляр след милиони и милиони звезди, това ти стига за да си щастлив, когато гледаш звездите. Мислиш си, моето цвете е там някъде, но какво значи да опитомиш? Ако опитомиш, някого ще изпитвате необходимост един от друг. В този момент вятърът ми поднесе нещо крайно интересно. Плик, какво ли имаше в него? Това е клечка кибрит. Толкова е прекрасна. Ти ставаш отговорен завинаги за това, което си опитомил. Но е въпрос на дисциплина, когато се приготвиш сутрин да се погрижиш и за планетата. Моето цвете ще е там някъде. Бедните ми цветя, снощи бяха тъй хубави, а сега главичките им са клюмнали. Аз знам, че изглеждат така, защото са играли цяла нощ и са уморени и навярно за това са се разболели. Сложих ги в малкото креватче, завих ги с одеялцето и им казах да мируват, а пък аз щях да им сваря чай, за да оздравеят и да могат утре да станат. Нещо падна до мен. Писмо. Сигурно от студента с нова приказка за баловете на цветята. Роза, толкова е хубава. Студентът винаги ми е казвал, че двете най-хубави рози седят на трона, но тази изглежда болна, точно като моите приятели. Това ми напомня. Виждали ли сте уния хубави пеперуди, червени, жълти и бели, които приличат тъй много на цветя? Някога те наистина са били цветя, но след това са се откъснали от стъблата си, размахали са листенцата си като криле и са хоръкнали. Те са получили позволение да летят и денем и да не се връщат вече вкъщи на стъблата си. Така тия цветя се превърнали най-сетне в истински